Здравейте хора, днес ще играем Doors с моя брат. Хайде да влизаме. Чай, Алек ела, дай тук да го направим. То. Айде Алек, чакам те. Влез, добре. Имаш ли търпение, Алек? Абонирайте се за канала и оставете лайк на видеото. Алекс, скинът е много странен. Какво? Скинът е много странен. Ще ме казваш Алекс. Алек, казах. Греба. Така ръката ми не ми се вижда заради работката. Ръка ми го е направила на квадрат. Гледай там. Сия папа, може ли така? Сия папа, може ли така? Сия папа, може ли? Алекс, стига да. Преска, ела първо тук да минем. То Нищо няма да се няма. отваря. То няма такова. Парички. Тук. Колко са намери за сега? Парички ли? 100. И аз пък 110. Аз съм на 20. Аз си взех пари. Взех пари. Аз имам специален начин да обирам. Колко имаш? Де не знам, имаше един, втория рафт имаше много злато и в третия рафт имаше много злато, само че ти още не реагирам. Ела тука. Има ли нещо интересно? Да, една запалчица. Искаш да ти я дропна? Не. Ай. Горе ли? Не. Добре, ще продължавам. Чао. Не! Намерих такъв ключ! Какъв скелет ли? Да, намерих. Добре, връщайте се, айде. Да, скелетен. Добре бе, айде добре, чакайте, и аз спри на едно място. Виж там има... Спри на едно място! Батерия. Батерията не ни е нужно. Ти нали знаеш, нямаме фенери. Ето го. Да бе. Скалецен ключ. Само един ли е нужен? Принц, за кое искаш да ходиш? The backrooms. Не. За баг. Ние ще играем Doors, оттам да я минем. Тука. Значи после да играем втората. Това. С кой знае, може да няма миним, аз съм персона минала Doors. Къде ми писа? Тук. Айде, аз отивам тука. Какви са тия новите стаи? Напред сме. Да, вече имам някакви нови стаи. Не, само една има. Само една има. Бързо идвай! Айде. Направо не знам как. Айде. Виж тук има още една кутия. Майде да не забавям, ако Гребач. обичаш. Аз съм гребач. Айде да не забавим. Тук ли да видим? Айде па. Дай просто да продължаваме напред. Може да има... Че наистина си наобил просто. Що този път е така? Какво така? Тъмно ли? Така. Не. Ще имам 6 по геометра явно. Запалката ми ще свърши. Ти сега се бавиш. Още едно пс. И имаш пари, изпуснах, пишете се листчета. Тук ли е сика? Не разбира се, не ще се случи. Бързо. Остана. 17, нищо. Надолу, пари. Какво беше? 18. Аз съм 19.
Какво? 19 сме. Великото търсене. Направо. Защо тук влизаме? Направо. Аз съм пълен идиот. Имам 200 парички. Ап. Случва ми е такъв голям, че направо ще... Ма дай да бъдем връзки не стая, ако можеш. Си от другата страна. Някой ми чука. Кой бе? Не знам. Те си хора. Нали все пак хора играят. Чук, имаш ли гъзък? Алек, моля да не говори така на видеото, моля ти. Намерих батерия. Не ни даваш, защото нямаме фенер. Очевидно. Знам. Аз намерих ключ. Ключ. Това ключ ли беше? Не. Ключ ли е тук? Я отключвам. Коя е врата? 21. Търсим 22. Намерихме я 22. Къде си? Тук, за тебе, за тебе. Чакай. О, не, много зле. Имам 300 парички. Аз съм 295. Я пускай се запалките. Еми, Я кой номер след? моята запалка е 23. на малко, ама- Търсим 24. Да Ето, не да го намерим. намерих 24. Мигат, ама че докато той ще умрем всички. Отивай на този шкаф там. Аз се търся тук. Мислиш, че има? Кой? Има ли? Не, излезе. О, вече се приближаваме към СИГ. Да. 400 стотинки. Някой взели коя врата бяхме. То сега... Бях си използваме слуха. Какъв е този слух? Не е схванати слух, бе. Ти тъпли си, как си изложиш през целия клип. Слух означава от... Тук е май. Има лепенка. Добре, че сътната се е взимал кръв ли? Алека, ето тук те чакам на Намерих 26-та. някакъв размазан ключ. Ми даже, защото да не гледаме номер. Той тук не се чува нищо. Тук ли? Да, давай. Това не е ръж. Бърчки. Айде. Алек, намирай шкаф. Добре, на кой шкаф ще чуеш? Аз тук си правя място, си пак не Виж, че тук има очи. Не, само един път мигат. Като започна да идват. Тук ли е сика? Чеш някой ми Точно тук ли трябваш да си? явно, айде и той. Тук е, да. Бара, бере. Чик. Точно на тъмната стая започна. Прекрасно. Айда. О, добре, тук е свет. Добре. Само, добря ли? Не. Ами късно доста бавно. Не трябваше да му обръщаш внимание. Не. Да, не трябваше да му обръщаш внимание. Ще ти се е бил малко. Не е станало, не е крайно. Бърках се, той после отгоре ми скипна и после умрях. Добре, бе. Отгоре съм минал. Чочко. Хайде. Тук ми пишат някакви прости. Алек, не става с стружка, не го знаеш. 36, 37, 38, И то ще премина и взема. 39, 40. Айде, заминах. Джамскер?
И хора, това беше от видеото. Не видях как дойде той, не го чух, не видях нищо, но просто стаята е била тъмна. Това означава, че трябва да мигне в свето, но това е видеото. Благодаря, че ми гледахте видеото, абонирайте се и лайкнете видеото. Трябваше да кажеш, Още надявам едно. се да ви харесал. Надявам се да ви е харесал и спирам да снимам. Айде, чао! Айде, чао!